И здравейте, приятели! Това е едно по-ново видео на Clash Royale Clash of Clans. Първо ще видим Рояла. Само малко да усиля музиката. Мисля, че така е добре. И така де. Ако искате да дойдете в моя клан, опа момент. Често естествено, че как няма ги пропусна да ги отворя. Пак фри чест, силвър чест. Опа, крайдера. Това го оставяме да се отваря. Така, пак досадния ми брат идва. Торта ли? Да. Има още. Искаш ли? Каква торта е? Има наистина. Будалка е с мене нещо. Не съм будалка. Чакай и сега ще паузирам за малко видеото, извинете много. И така, връщаме се отново. Ето го, това е моя клан. Скоро ще отворя клан честа към... Доколкото аз го пресметнах, ще бъде към един през нощта, а видеото може да го кача на другия ден. Както вижте, съм почти 7 лева, но обаче за турнамент ми иска да съм на 8 лева, преди беше на 7. Това е доста гарничко. Има ли някой на линия? Да, има! Еми... 10. А кой е? То тук кой е всъщност? Докладвам. Кой е? О, 3! Yes. Yes. Да е Криско, да е Криско, да е Криско, да е Криско. Аз пред това... Слушайте си... Пред това да си погледна дека. Много са високи. Трябва да ги намаля малко. Примерно... Така... С една валкирия... То гоблините по-скоро лекотявали дека, доколко съм чувала аз. Така. Но тук 3,8. Още мъничко. Ти колко е? 3? 3,3. Добре, бе. И ни Барберианс на място на Giant Skeleton. 3,1, брат. Мега лекия. Добре, де. Продължаваме. Камай, никой скоро няма пусне. За едно френдли. И маняло. Сиде как да вляза в Google. И Рен, и Пен, не мога да прочита. И Пхаш, нещо такова. Пускам това с това. Ето тук една валкирия. И валкирата веднага ги разчисти, дами и господа. Предаваме пряко на живо Джарли от четвърта арена. Кинг пусна един Giant Skeleton. И Маче пуска Рейджа. Точно така. Сега Джаяна ще удря като за световно, но обаче и Пхен или както и да е там, пуска едно малко ПК. Но обаче Кинг се концентрира и му пуска един бейби дракон, който е почти заменим. Но обаче той пуска нещо, принца и го повалят. Той пуска валкирията. Кинг пуска валкирията. Както виждате, мели скелетон армито без милост. Той ще пусне отново
Това и този път с едни гоблини. Малко скелетонс. И готово. И както виждате, барберените мерят като невидели. Вау, дека ми така е много по-лек и ми е доста по-удобно, много бързо ми зареждат картите. Вече се старая да съм на 3,1, 3,3, абе да съм на 3. Той пуска пак рейч на Бейби Дракона, но майче под сила и принцеса да го удря повече, не се знае. Взима му кулата, но обаче Самуил не се предава, дами и господа. И ще му вземат скоро кулата, това е видно. Пуска барберианите, гоблините, целия си дек пуска върху него. Взима втора купа. И сега не се знае, дами и господа, какво ще стане. Още малко, издръжте. Нападай. Валкирията, пуска Валкирията. Спир Гоблинс. Рейч. Валкирията, само като не си видяхте ли само какво стана, дами и господа. О, боже. Ти, що ме е по-лек дека, е много по-яко. Ами това ще бъде всичко от мен, дами и господа. Да, но ви е харесало. Чао.